Ще има и приятни, и неприятни. За мен лично не. На церемонията EFI 2016 ще има изненадани, тъй като до последно няма да се знаят кои ще са наградените, така че се надяваме, че журито си е свършило добре работата и ще има позитивно изненадани гости, които ще получат награди. Всеки има своята преценка, но колективният орган определя кой ще получи големите призове. Винаги има изненади над церемонията EFI, защото журито дискутира, всеки има своето мнение, ние сме професионалисти от различни области и винаги има изненади, не толкова в, в заявките, които стават финалисти, колкото в крайна сметка кой се оказва финалния победител във всяка категория. Ами според мен изненади няма да има, защото ще победят най-добрите, както винаги е било до сега. Пожелавам на всеки, който ще бъде част от церемонията EFI, да преживее този конкурс, тъй като той е наистина уникален по своята същност, и пожелавам една приятна емоция за всеки, който по някакъв начин се докосне до този конкурс.